Здравейте в боксери, аз съм Marto98 и сега искам да ви кажа, че вече сме и в Dailymotion. Имаме профил там, по-скоро аз го направих преди 10 минути. Малко странно ми се написа тук. Ще да се обновява, значи пишем за Game Players, долу TV, обаче не ще се копира нещо. Само да видим дали ще излезе, когато го напишем. Така. Ще не излиза. Иначе или единия начин. По-скоро аз не знам как се търси. Намерете ни, ако знаете как. Разбира се. Пишем се DM долу на 500 1966 FC5 293 или Game Players долу на TV. Ето го. Спрете, ако искате на пауза. Имам вече група, но създадах две групи. Обърках се. Тази Game Players долу на TV груп. Влизайте. Ако може в този сайт да се абонирате. Всъщност той изобщо не съм влизал в него, така че две групи имам. Кажете ми как да изтрия, едва си смених името тук. Много трудно. Аз търся и тук, пък да трябва ето тук да се натисне. Малко се обърках. Така, това беше от мен. Посетете нашия профил, всъщност и групата. В доста сайтове вече сме известни. Не чак известни. Така, посетете ни го. Да се забавляват, тук ще качвам по-дълги клипове. Може и всеки клип да го качваме тук. Не се знае от сега, разбирам. До сега, разбира се. Довиждане до следващия път, ви боксери.